Този имот е за всички, които мрънкат и ми обясняват колко е гадно новото строителство и че имало общи части и че било некачествено. Представям ви тристаен панел в квартал Слатина, който може да бъде преустроен на 4-стаен, а за този, който от вас го купи, ще му купя едно кафе. 199 000 евро, 84 квадратни метра, панел от 87 година, който се намира на етаж 3 от 8. Имотът се състои от просторен хол с освоен балкон, кухня с освоен балкон, 2 самостоятелни спални, едната от които с стъклен балкон, баня с тоалетна и отделна тоалетна. Жилището е за основен ремонт, което дава възможност за гъвкави преустройства според нуждите на бъдещите собственици, включително възможност за обособяване на трета спалня. Дограмата е подменена и сградата е изцяло санирана. Към апартамента има и мазе с площ от 5 квадратни метра, подходящо за съхранение. Предимствата на този имот са отличната локация с бъдеща метростанция, гъвкавото вътрешно разпределение. Имотът е подходящ както за собствено ползване, така и за отдаване под наем, а квартал Слатина е тих и зелен с доста добра инфраструктура. Обади се днес за оглед.